Коста я младиш. Такова ги е. Първо искам да направя едно такова. Това е стигнал да петни ви се. 3. Охо! Внуче, ти ли си е? Ти от коя майка си точно? О, здрасти. Да ви представя моето оръжие. Прахосмокачка. Двубой. На дядко. Кого гледаше? Що? Как ще бе? Да те прибели сме? Да. Как е? Кофак е? Не знам да сме ударил. О, гръбнака ми! Притиснах. О, май вече си в бастунчета. Турбо. Аз нямам турбо. Трябваше да стоя. Добре, че имам нито.